да си поговорим за ортопедия малко. Предния път на Цари Мали град говорихме за лечението на остеоартрозата и за двата вида лечение, симптоматично и етиологично. Пак да повторим за симптоматичното лечение. Симптоматичното лечение е онова, което лекува симптомите на проблема, който имате. А това са болка, затруднени движения, нарушаване на походката, зачервяване, подуване, повишаване на температурата в съответната става. Какво влиза в симптоматичното лечение като методи на лечение? Това са медикаментозната терапия. Най-често е свързана с нестероидни, по-рядко с стероидни медикаменти, които могат да се взимат доста дълго време. Лошото при тях, както при всички останали медикаменти, разбира се, че те увреждат стомаха, стомашната лигавица, предизвикат болка, доста сериозен дискомфорт, придружен с повръщане и неприятни изхождания понякога. Долен диспептичен синдром, така наречен. Другия вид лечение, който се ползва изключително все повече и повече в настоящето и се е разгърнало в един голям периметър, това е физиотерапията и рехабилитацията. Изключително важно. Изключително важно. Не го подценявайте. Изключително важни са методите на физиотерапията и лечение с различни физикални агенти, като ток, ултразвук, магнит, високочастотно магнитно поле, лазер терапия. Това са много силни методи на лечение на симптомите на артрозната болест. Ползвайте ги често. Навлезе сканиращия лазер като един метод за дълбоко проникване на ендогенна температура, повишаване на ендогенната температура и намаляване на възпалението. Това намаляване на възпалението става по начин, по който се задълбочава кръвотока на място на оттока и този кръвоток абсорбира, премахва, така да се каже, помита всички тези възпалителни агенти, които създават проблемите, свързани с болка, затопляне, затруднени движения. Ползвайте ги, изключително е важно. Така, не по-малко важна е и рехабилитацията и кинезитерапията. Упражнение всеки ден. Упражнение, когато можете. Упражнявайте се. Дайте шанс на ставите да се движат. Не правете онези упражнения, при които болката се засилва или ви носят сериозен дискомфорт. Но дайте шанс на ставите да се движат. Това е тяхното предназначение. Те трябва да се движат. Движението на стави. Ползвайте професионалисти, ползвайте кинезитерапевти, ползвайте рехабилитатори да ви дават съвети какво да правите. Ползвайте инструктори по фитнес инструктори. Те също могат да ви дават съвети. Разбира се, всички тези съвети трябва да бъдат съобразени с вашите оплаквания. С това, което вие имате като притеснение. И не трябва тези хора, които ви консултират, да ви дават някакви упражнения, които ви карат да се чувствате още и още по-зле. Не. Напротив, всеки ден, правейки упражнения, вие трябва да се чувствате все по-добре и по-добре. Това е много важно. Друг метод на лечение, освен физикалните и рехабилитационни процедури,
Балнеосанаториалното лечение. Балнеосанаториалното лечение в България е изключително на високо ниво, като качество на водите. Като леглова база е друг въпрос, но като качество на водите е много подходящ. Водите в България са много подходящи за лечение на опорно-двигателен апарат. Надявам се с вас да не се виждаме за неща, свързани с медицината. Но все пак, ако имате нужда,